Еми, разбира се, аз искам да дам още много на Черноморие и просто целя да изляза в чужбина. Ами ние отиваме срещу ЦСКА за победа. Мисля, че пак имаме шансове да ги победим. От нас зависи каква, нали, да играем добре и това е. За мен има шансове националната отбора да се класира, защото сме ние добри футболисти. Просто трябва да дадим всичко от себе си за България. Срещу беше уникално. Аз даже казах, че не съм очаквал въобще за тази повиквателна. И просто отидох, защото там всичко е в мой плюс. Да видя как тренират професионалисти и големите футболисти. Спомням се, че на първата тренировка излязах с фенилката на Кристиано Роналдо. Искам да кажа, че той е идол на всички млади футболисти, защото е един истински професионалист. И просто трябва да подражаваш на него. Да тренираш и да се съвързаваш.